И здравейте хора, аз съм Вале92 и това е първият ми епизод в EnderGod. И поради причината, че първия ще направя една томбулка, която ще се състои от един Pro 4 Breaking 3 set, 6 Legendary Key, Sharpness 5, Fire 2 меч, Power 5, Flame 1, Infinity 1 лък, 5 Gold Block of Iron, диаманти и голд, една кирка Efficiency 4, Fortune 3, една лопата Efficiency 5, a Breaking 3, един стак TNT, един стак Obsidian и два стака, нали, Ender Pearl и 18 Golden Key. Значи, за да се запишете за томболата, ще трябва да харесате клипа, да се абонирате и долу в коментарите трябва да напишете запис и ника в играта, например ник Вали2 и томболата ще я тегля на 25 сабскрайбъра. Това беше от мен. До скоро!